Велик акт е пробуждането на висшето, божественото съзнание в човека. Всяко движение трябва да бъде израз на една свещена мисъл. Истински човек е онзи, на когото съзнанието е пробудено. Едно е нужно на човек – да се пробуди вътрешно. Когато в него се роди идеята за даване на възприетото, това е признак за пробуждане на съзнанието. Новото идва отвътре, не отвън. Движенията на ръцете в това упражнение изразяват мекота и примирение. Те учат човека да примирява противоречията в живота чрез мекия принцип. Упражнението означава мир, постигнат вътре в човека и вън от него. Миротворството е божествен лъч, който излиза от дълбините на човешката душа. Истинският живот започва с даването, понеже тогава човек става проводник на божественото начало в себе си. Силният всякога дава. Ако малко даваш, малко получаваш. Ще даваш, за да се чистиш. Ще даваш, за да се подмладяваш, да растеш, да си здрав. Който обича, дава. Последователното вдигане на ръцете показва вечния път на живота, в който състоянията се сменят, страданията се редуват с радости, бедността с богатство. Идва сиромашия. Това е за ваше добро. Идват незгоди, идват болести. Това е за ваше добро. И доброто е за добро, и злото е за добро. Вдигането на ръцете тук означава приемане на новото, на това, което иде от Божествения свят. А движението им надолу, до назад, говори, че с приемането старото се оставя назад в миналото. Това движение изразява събуждане в душата, на копнеж към възвишеното. Разумност, светлина и сила помогнете на човеците. Мир, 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 Господи проси. Разумност, светлина и сила помогнете на човеците.